Разопаковаме кутията с новия сезон на сервис SOS. Ето и няколко полезни съвета за начинаещи. Оцени щетите. Виж на какво прилича. Какво е това? Намери основните части. Да. Сглоби колата си и се похвали с нея. Страхотна е фъс. Харесва ли ти? Да, много съвършена е. Вижте как го правят Тим и Фъс в сервис SOS. В петък от 21 часа по National Geographic.